Много яко. Браво. Оли, за това съм играла, като Аз съм играла. трети, четвърти клас. Да снимаш ли го на видео? Да, Оли, това туалетна яка. сигурно. Добре. Това колко нерви трябва да го има да я снима. Оле, не, Тетри. това е врага. Тя трябва да си ги напасни. Това е тетри. Да. Тетри. Може да топа колко съм играл. Ох, мами, аз още играем на телефона. Не, аз се бех купил специално Аз Тетрис. имах едно от жени дълги такива. Да. Е, това. Змията. Смята. Смята, да. И това играе като... Като това играе във Фейсбук сега. Днеска играх на това. Да. В яхото също го има. Това ми е много трудно на мен, между другото. на мен. Ми е много лесно. Това зависи от версията, сигурно. Браво. Това не го знам. Важно, че събират разделно. Ох, бомбички, това просто ми е Много съм добър. Да, и аз.